Хареса ли сте си употребявана кола? По вкуса ви е, но не ви е по джоба. А как само искате тази кола, но пак ще трябва да вземете нещо под нивото си. Между нас казано, така не може да се кара. Но виж, с AutoCredit така се кара. В рамките на един час бързо и удобно вземате кредит от AutoCredit и автомобилът веднага става ваш. С AutoCredit. Така вече се кара.